Извършителите са заявили, че са взимали пример от така наречените ловци на педофили, макар и формално да не са част от тези структури. Самите ловци категорично се разграничават от убийството и от действията на младежите. Ако продължават така, рано или късно, той и тези хора, които занимават с това нещо, ще минат границата. Просто не съм съгласен с начина, по който се случват там нещата и смятам, че това, което тези момчета правят и момичета, в някакъв момент ще роди някое друго чудовище. Историята започва с една среща, оговорена в интернет. 37-годишният Георги Кузев от Кричим отива в Пловдив, за да се срещне с момиче, с което се е запознал онлайн. Момичето е там, на оговореното място. Но с него има и група тинейджери, приятели на момичето, които са решили, че Георги отишъл там, за да се срещне с непълнолетна. Според версията им, те са били там, за да хванат педофил. Възприемали са се като ловци на педофили. Става ясно от данните по делото. Нека приемем тяхната версия. Нека приемем, че Георги действително е отишъл там с намерение да се срещне с непълнолетно момиче. На пръв поглед това изглежда като морален акт. Ето, хванахме човек, който може да навреди на дете. До тук добре. Но, какво се случва след това? Едната група го е намерила първо и са започнали зверски побой над него. След като се присъединила и втората група, започнали са да го унижават на тема мъжко достоинство. Казали са, че ще го кастрират на място. Опитали се с запалка да горят едно от ушите му. След като черепа му е бил разбит, са използвали раната като пепелник. Последствия са ги гасили върху него. Непълнолетните са носили колани, с които са душили мъжа. Ползвали и авариен чук. И в миг на спонтанност и общ ентусиазъм са извадили знаме с свастика и са си направили като семейна снимка за спомен, а долу отпред е бил трофея на агонизиращия пострадал. След това Георги успява да напусне мястото, но е в тежко състояние. По-късно е откаран в болница, където умира. И ако до тук историята ви звучи достатъчно ужасна, то чуете финалния штрих. След всичкото това насилие, младежите взимат парите му, около 30 на евро. И, забележете, си купуват дюнери с тях. Това може би е разковничето в цялата история. Детайл, от който в съзнанието ми се зародиха куп неприятни въпроси. Каква е разликата между това да спреш някого и това да започнеш да го наказваш? Ако целта е била просто да бъде разобличен и спрян, защо е било необходимо всичко това насилие, вместо да бъде повикана полицията? Това, че след цялото това изтезание и на практика убийство, са му взели парите, за да си купят дюнери, за мен означава, че те не са почувствали и капчица, ама капчица огризение. Тоест не са дори осъзнали какво са направили. Добре де, ами ако вече не става дума за морал, ами ако моралното оправдание е само началото, ами ако това да се представиш за човек, който се бори с злото, е всъщност идеалната маска, зад която можеш да скриеш собствения си садизъм, ами ако някъде по пътя желанието да накажеш злото се е превърнало в удоволствие от самото наказание? Къде свършва моралният акт и къде започва садизмът? Защото човек може да започне с убеждението, че прави нещо правилно. Проблемът е какво става, когато това убеждение му даде усещането, че вече всичко му е позволено. За да разберем откъде идва тази идея, трябва да се върнем няколко години назад. Защото този начин на лов на педофили не се появява в България от нищото. Има един човек, който превръща тази идея в публична кауза у нас. Името му е Ален Симеонов. Ти си на 17 и ловиш педофили. Да, започнах на 16 години. Разраства ли се организацията ви? Колко човека сте? В цялата страна над 110-120 със сигурност. Но Ален не измисля тази идея сам. По собствените му думи той се вдъхновява от американски създатели на съдържание, които ловят педофили, както и от Максим Марцинкевич, по-известен е с името Тесак, руски неонацист и създател на движението "Окупирай педофилията". След смъртта на Тесак, Ален решава заедно с още няколко момчета да започне собствена инициатива в България. Така се появява и "Педофилските животи нямат значение". Ален сам я определя като първото организирано сафари на педофили в България. И моделът е сравнително прост. Създава се фалшив профил на непълнолетен, започва се разговор с възрастен човек. Ако разговорът премине в сексуална посока и се стигне до уговорка за среща, примамката отива на мястото. И тогава групата ги спира. Следва разпит пред камера, питат ги защо са дошли, какво са писали, какви са били намеренията им, а след това случаят се предава на полицията.
Последния път обаче органите на реда бяха задържали теб и още едно момиче. Стояхте 7, 8, 9 часа в ареста. Да. По това има ли развитие? Защо ви задържаха тогава? Задържаха ни вследствие на жалба, както тогава стана ясно, но в последствие ми падна обвинението. Какви ви бяха обвиненията? На мен за средна телесна. Някой от хората, които снимате, се оплакал полицията, че си го набил? Че едва ли не съм му щупил 9 ребра. Разликата е, че при Ален има граница. Поне в описания от него модел след конфронтацията се стига до полицията. В Пловдив обаче тази граница вече не съществува. Там имаме повече от час насилие, изтезание и унижение, а накрая и смърт. Ален постепенно превръща тази дейност в нещо много по-голямо от поредица акции. Той започва да говори за нея като за гражданско движение. Днес дори има книга "Училище за ловци на педофили", която самият той описва като пътеводител за хора, избрали граждански активизъм пред мълчанието и бездействието. В нея разказва за 5-годишната си дейност и дава конкретни насоки за разпознаване на сексуален хищник, съхраняване на доказателства и подаване на сигнали. Тоест идеята вече не просто се прави, тя се предава. Така че въпросът е: какво се случва с една идея, когато тя бъде предадена на други хора? Когато човекът, който я е създал или популяризирал в случая, вече няма контрол върху начина, по който тя ще бъде интерпретирана. Той самият твърди, че никога не е призовавал за насилие и физическа разправа. Говорим за мутация на една философия. И точно тук идва една много интересна аналогия. Ако сте гледали Убийствен пъзел, вероятно знаете за кого говоря. Ако не сте, няма никакъв проблем, сега ще ви обясня. Джон Креймър е главният антагонист в поредицата. Човек, който отвлича хора и ги поставя в смъртоносни изпитания. В неговата философия хората, които поставя в капаните си, са хора, които според него не ценят живота си или са морално покварени. Например, наркомани, крадци, насилници, хора, които са наранили други или хора, които по някакъв начин са разрушили собствения си живот. Идеята му е, че тези хора са стигнали до там, защото са забравили колко е ценен живот. Затова той ги поставя пред избор. Отстрани Креймър изглежда като садистичен убиец, който измъчва хора. Самият той обаче не вижда себе си по този начин. Според неговата изкривена философия, той не ги наказва, той ги лекува. Help them make positive changes in their lives. Like a life coach, yeah? Something like that. Поставя ги в ситуация, в която могат да умрат. I'll give you a demonstration of what happens if you lose. Но пък може да ги накара отново да оценят живота си. Congratulations, David. You are still alive. Most people are so ungrateful to be alive. But not you. Not anymore. И ако оцелеят, според него са получили втори шанс. Шанс да променят живота си. И познаете какво? Тази негова философия също намира последователи. Аманда Янг става негов ученик, само че с времето започва да се отдалечава от философията му. Креймър вярва, че човек трябва да има шанс да оцелее. Аманда обаче смята, че хората всъщност не се променят и затова започва да създава капани, при които изходът е предрешен и жертвата няма реален шанс да оцелее. По-късно пък се включва и Хофман. При него границата между философията на Креймър и личното отмъщение става още по-размит. В един момент дори използва неговата идентичност и метода му, за да прикрие лично убийство. Тоест вече имаме 3 души, които използват една и съща философия по 3 различни начина. Креймър: ще те изпитам, за да те променя. Аманда: ти няма да се промениш, затова няма да ти дам шанс. Хофман: ще използвам философията и метода на Креймър с цел отмъщение. И точно това прави Убийствен пъзел толкова интересен за нашата история. Защото вече не говорим просто за един човек и неговата философия. Говорим за това как една философия се променя, когато премине през различни хора. Как ще ти дам шанс може да се превърне в няма да ти дам никакъв шанс. Как искам да те променя може да се превърне в искам да те накажа. И как в крайна сметка моралното оправдание може да остане, дори когато самия морал вече е изчезнал. И може би точно това се е случило и в Пловдив. Това момче, живота го е, образно казва, смачкал много отдавна и той въпреки всичко се е справил и оцелявал. И е носи отговорност за, когато е бил дете, носи отговорност за друго дете. Този тип хора после нерядко в една такава ситуация, особено когато са наказани изначално, още като деца, образно казано начално, като
грамотевицата убила майка му, баща му и леля му, те няма да проявят агресия в такава ситуация. Той ще се свие. Що ще се свие? Защото той твърде вероятно в емоционалното си развитие е застинал там, където е загубил най-близките си хора при нещастен случай. И е твърде вероятно в момента да няма партньорка, не защото е педофил, а защото тези неща се учат вкъщи. Как да се отнасяш с другия човек, какво да правиш в определени ситуации, какви решения да взимаш. Пак казвам, ние се учиме основно като подражаваме на близките си хора, на моделите на поведение, които сме виждали. Той не ги е имал. Той е останал без най-близките си възрастни хора, когато бил мисля на 12 години. Така че всички тези бамбашка разбирачи, които сега пишат, че той видиш и сигурно педофил, защото няма жена или гадже на 37, замислете се преди да пишете. Всъщност този човек има труден живот, тежка история. Ева му правя, че до 37-та си година не е станал наркоман, не е станал престъпник или нещо друго такова. Не знаем какво е било в главите на тези младежи и не можем да им приписваме мотиви, които не са доказани. Но знаем как започва историята. Отиваме да хванем педофил. Нали така? Знаем и как завършва. А между тези две изречения стои въпросът, заради който и правя това видео. В кой момент борбата с злото престава да бъде борба с злото и се превръща в самото зло?